Стоп, стоп! За 13-ти път! По-страшно! Искам друг режисьор. Някой по-арт. По-опитен? Не, не, не. М-м. Абсурд. Този е перфектен. С нас винаги имате огромен избор. Айко. Хиляди идеи за дома и офиса. Само сега 20% отстъпка за домашен текстил и килими в Айко. Майя Петрова, вземате ли Ангел Антонов за свой съпруг? Май искам някой по-стабилен. Абсурд. Какво казва? Не. О, не. Не. Не, не, не и не. Ще ми се някой с перспективи. Да. Взимам го. С нас винаги имате огромен избор. Айко. Хиляди идеи за дома и офиса. Само сега 20% отстъпка за всички спални, легла и гардероби. А това ще бъде новият ви шеф. Запознайте се. Нямате ли някой по-млад? Не. Този е много сериозен. Не, не, не. Е, чаках толкова. Този е супер. С нас винаги имате огромен избор. Айко. Хиляди идеи за дома и офиса. Само сега 20% отстъпка за всички трапезни маси и столове.